Преди да отворят, от Бечака правят обходи на местата, където се събират бездомни и скитащи лица. Като тази година стана много по-лесно информирането, тъй като те посещават и нашия хуманитарен център, който е всъщност и за украински бежанци, и за други уязвими лица, които имат нужда от някаква помощ и подкрепа. И всъщност това са нашите бездомни скитащи лица. Самото информиране тази година стана изключително лесно и хората, знаете, за 12-та година подред всъщност работим и те знаят, че когато стане студено, могат да разчитат на нас. 45 души вече са се записали като потребители на трапезарията през тази година. Като предстои в момента всички хора, тъй като имаме и нови лица, такива, които не познаваме, те да бъдат оценени съгласно списъците, които изпращаме и с любезното съдействие, разбира се, на дирекция социално подпомагане Русе. Като продължаваме да работим по същия модел, който и хората много така приемат и одобряват и за да не се разхождат, много това е, че има график, в който те посещават кризисната трапезария. Всеки ден обслужваме от 10 до 15 души, в зависимост от датата им, нали, деня, в който те са взели първия път. Получават топла супа, закуска, консерви, за които да им стигнат за около една седмица, и хляб, цял хляб получават, за да може да им, нали, така, поне малко да им помогнем с най-реално така сериозната нужда от храна. Посещавайки трапезарията, потребителите могат да се възползват и от други услуги на БЧК. Те получават и подкрепа от гледна точка, че ако имат някакъв проблем, се стремим да го разрешим. Тоест, ако имат нужда от връзка между някоя друга институция, съответно ние се стремим да им помогнем и в тази част. Разбира се, ако имат нужда, ако нещо не се чувстват добре, ако имат нужда да им се измери кръвното, съществува и тази възможност. До края на годината за функционирането на кризисната трапезария са осигурени 6000 лева от националното ръководство на БЧК. Ако се наложи, разбира се, дофинансиране, ние ще го осигурим и никой няма да бъде върнат, при положение, че е нуждаещ се и отговаря на условията, да съответно да няма никакви доходи, защото всъщност хората, които са при нас, те нямат никакви доходи. Затова казваме, че са бездомни и скитащи лица, защото много от тях имат къде да живеят. Но вие не си представяйте, че това е едно нормално място, в което ние, нормалните хора, сме свикнали да живеем. Ами това са или изоставени къщи, или примерно в някоя къща или апартамент са се настанили няколко души, т.е. един човек живее там, пък е приютил още 5-6 души. Т.е. това са хората, които не са така поети от някакви други социални услуги. От януари до март БЧК ще разчита главно на дарения за функционирането на кризисната трапезария.